Ако имате нужда от мощен геймърски компютър, може да го направите от desktop.bg и да използвате промокода HEX за 3 или 6% отстъпка. Всяка покупка, използваща кода или линкът в описанието, помага на мен и канала ми. Здравейте, аз съм Shadow HEX и както виждате, днес играме Left 4 Dead 2 и продължаваме оттам, дето стигнахме миналия път. Ще си взема това нещо. Така. Амуници, First Aid, чайте нещо друго. Моля да взема нещо друго, пичове. Не, еми... Let's go! Видях, че играта ви хареса и въпреки, че е стара, ще я продължиме. Има още доста на къде, така че спокойно. Уууу, бутилка! Ох! Ужас! Ужас! Това е кошмар! Пичове, ако може да не ме стрелята само! Аха, чакай. Е, това пак няма да гръмне. Момент, също ще гръмне, но... О, what the fuck! Добре, взеха ми кила. Сега на къде сме? Бомбар! Не, тука ги направих на каймак, кошкайте. Тук имаме weapons. What the fuck? Са тука, бе! Ние са натам ли сме? Мисля, че да. Изроди! Така. Не! Фак. Ох, пич, изкарам я къла. Така, давайте напред. Тук чувам изродски звуци, което не ми хареса никак. Адреналин. Чувам вещица! Качват се! Слизаме ли там долу?
Това е вещица. Пичове! What the fuck? Get out the way, bitches! Тихо, бе, брат. Ужас. Хънтър! Бич! Така. Нека се изчисти тук каквото има, ако има изобщо. Така. Смокър! Добре. Абе, пичове, не се задушавайте, бе, брат! Дишайте! Така. Простоти, простоти. Дръжте! Дръжте! Бум! Добре. Вече мисля, че е сейф да слизаме. Дори да не е, няма толкова зомбита. Направих доста добро нещо. Така, само че ние сме на тука, пичове. Не си я звучи, бе. Е, пичове, на къде трябва хубаме са, бе? Оу май гад! Ох, брат, не на тебе, бе. Карах ти да на тебе. Леко объркахме човека с адреналина. Леко в момента всичко ми е... Така. Бомбичка! Пак ли някакъв плосна тука? Пак ли аз го убих? Чайте, братя! Оу май гад! Защо всичко се тресе? Внимавайте! О май гад, беше да ме изяде направо. Хело! We can get up here. Reloading. Това ли беше много хубаво, чарджера. Браво. Come on, bros, let's go! Аз с моята бомба ще ги изнеса. Стойте! Бум!
И червана навсякъде. Свърши много добра работа с тия бомбички. Ейкей, май френдс, ейкей. Така, first aid, дайте да се превържаме. Така. Колкото си искам ще стрелям. Когато имам АК, мога да си го позволя. Лазерче, което не ми дреме. Аз ако го разбирам нещо. О, тук има такова! Някой да го вземе, молотовка! Внимавайте с колите да не активирате аларма. Кола и болла. Motherfuckers! Какво става тук, бе, пичове? Get back, get back! Defend! Добре, къде е колата? Пичове, какво става тук, бе? Не може да излеземе! Чакайте, това е задушлив газ. Ужас, ужас! Фаст! Ран!
Така. Сега на къде? От тук се връщаме. Натам сме. Пазете се! Стой, брат, стой, брат, хилна. Защо аз съм жената, бе? От трима мъже ме пуста жена. О, мага! Пай бомб. Добре, сега тук някъде трябва да е изходът. Не стойте до бомбата, идиоти! Идвайте! Предполагам, че някъде на тук трябва да е финишът. Оле, мале, тук има още много, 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 много зомбита. Вещица! Не стреляйте по колите, имат аларми! Моля ви се! Но мамо! Поставе! Пичуме бързо! Браво! Значи направих 299 убийства. След това съм направил 1284 на танка. Толкова демидж, да видим след това какво сме направили, я да видим. Witch Hunter, направил съм общо 1000 демидж и да, до тук. Та хора, до тук ще приключвам с този клип, надявам се да ви хареса. Ако искате да видите възможно най-скоро следващият епизод на Left 4 Dead 2, харесате този клип, посетите коментар и се борите за моят канал, за да намесите всеки ден. Бори чак с мен, ще сме следващия клип, чао!